Не, не може по два пъти. Питвате по рано до човека, че сте свършили и сега те питваш следващия човек да се обърне. Обръщаш се напълно. Само веднъж, само веднъж.
творчеството ме докара ебало. Окей, това беше последен човек, аплодисменти! Искам да дойдат сега предпоследните хора от двете страни. Диана, ти беше, понеже аз ти показах движението на теб. И предпоследната участничка, елате на сцена, всички други седнете по местата. Аплодисменти за всички вас! Всъщност тя на него му показах упражнението, само те двамата, да, благодаря ти. Ама трябваше последния тук, не предпоследния. Няма значение. Предпоследните, понеже аз бях първият, а пък все пак аз съм поставено лице. Така, искам сега един на друг да си покажа. Те всъщност тя първо покажи ти последното движение, което ти научи от другарчето си, покажи му го на него. А ти сега можеш да й покажеш първото движение от мен.